Здравейте, приятели! Здравейте! Пак сме ние. Отново! Дойде пролет най-накрая и отиваме да ядем сладолет към Ердинг и да се разходим. Тук винаги друса. И да се разходиме малко. Днеска сме пълен състав, кученцето, ето може да го видите. И после трябва да минем през сестра ми, понеже те са на почивка в Италия. И трябва да минеме да нагледаме техния домашен любимец Янки, котенце. Котак, машкар. Трябва да минем да го нахраним. В смисъл той си е нахранен, той си има автомат за храна, да му изчистим тоалетната, да му сложим прясна водичка, да видим какво прави мяу-мяу. Мрънчо, да. И така. Иначе днеска стандартни... Ай сега да обърна към мен, ти си карай. Иначе днеска стандартни неделни задължения, като чистене в къщи, пране, готвене, записване на подкаст за следващата седмица. Такива нормални неща. Ама успяхме да се оправим бързо и ни остана време да излезнем да се разходим малко. И така, Ердинг, за тия от вас, които не знаят, не е много голям град, може би от порядъка на 20-30 хиляди човека. Не съм проверявала официално колко е населението, но е сравнително малък град, мога да кажа. Спокоен град, хубав, красив, центърчето е малко, но е хубаво, има заведения, има магазинчета разни. Имат хубав парк, който сега ще ви покажем като отидеме. Щат парк се казва, градския парк. Има две големи детски площадки, където децата могат да си играят. Много хубаво са направени, също ще ви покажем. Това, което е характерно за Ердинг, че тук се намира най-голямото терме в света, най-големите термални извори в света. Огромно нещо, ние още не сме били. Но и това нещо ще направиме. Го планираме кога да отидем. Но постоянно идват туристи точно заради термето тук в Ердинг. Резервират си хотели и идват специално да видят най-голямото терме в света. Така че това е тук известно покрай нас, покрай Ердинг, за този термален извор. Вътре с много басейни, много хубаво е направено. Снимки сме гледали в интернет. Както казах, още не сме били, но ще го планираме някой път и ние да отидем. Трябва да го планираме, защото по принцип входа никак не е ефтин. Но то пък се ходи веднъж, не ходим всяка седмица, дето се казва. И така, ти нещо да споделиш? Какво да споделя? Аз карам колата, набивам спирачки, един колелист пред мене. И кола от среща. Ама да, лятото е така, колелисти депнат от всякъде. Лятото е много трудно в Германия да се кара заради колелистите. И трактористите също, и трактори. В България го няма този проблем, все още може би, но тук са... Аз много път съм споделял, те от вас, които са ни гледали канала, знаят моето мнение, какво мисля за тях, но в крайна сметка и те си спазват закона, имат право да карат колелето по пътя. Слава Богу, нямат право да карат все още по магистрала, защото само ако им кажеш, че можеш, ще се изтъпанчат 100%. Като нищо са тръгнали, да. И така, просто набиваш спирачки, следиш някой, караш с 10 км зад него, докато има как да го изпревариш и така. Да, ма те хората са еко, в смисъл, еко, начин да. е. Аз съм еко. Дизел. Еко дизел. Евро 6. Ние сме Евро 6, да. Иначе, другата седмица се очертава да е работна и за двамата. Цяла седмица няма почивни дни, за съжаление. Така че Андрей ще има... Ти ще имаш два обекта, нали? Аз ще имам два обекта, ще ми се вземе топата. Да, ще има два обекта за снимане. При мен също вероятно ще е натоварено, защото едната колежка, с която работим, ще е в отпуска и сме само двете. Ама нищо много, ние сме свикнали. Така че още 2 седмици трябва да постискаме и след това имаме отпуска една седмица. Планирали сме си, понеже тук от 29 започва пролетната, то не знам как се води се Пфингстенферien тук.
края на май, началото на юни. Всяка година има 2 седмици ваканция за учениците. Става въпрос за Байерн, другите части на Германия е друг начин. В смисъл, ваканциите не са еднакви за учениците в различните провинции на Германия. Но тук в Байерн ваканцията започва от 29 май до 9 юни, 2 седмици. Марианка първата седмица от ваканцията ще бъде на гости при Леля си, защото нашата Леля е много добра и ще прави хоум офис и ще се гледат двете. Втората седмица имаме отпуска и ще ходим малко на екскурзия, ама ще видите къде това ще го споделим допълнително. Къде ще бъдем за няколко дена. И това е за момента. Така, ние се паркирахме, дойдохме. Махайте, тук сме всички. Какво видях, че тя? Тук има, как се води това? Биба, язовец? Не е язовец. Ами... Язовец ли се води? Как е на български? Не знам. Бобър бе. Бобър да. да. Но съм зле. Как язовец? Глупости говоря. Бобър е Бибър. Джастин Бибър. Джастин Бибър, така, бобър. Тук има бобърчета в водата, има патенца, има комари. Има, да. Тук при нас в Байерн имам страшно много кърлежи. Ужас. Много е. Направо ни даже се беше накачила на ден един, трябваше да й го вада. Да. Сега отиваме да се разходим тук в парка. Има като малко ограждение, където има вътре козички, има различни видове, пиленца, има хамстерчета. Какво друго има? Пилета разни, Да. пауни има. И отиваме да ги разгледаме и ще ви ги покажем. Марианка като беше малко и беше винаги много интересно, като идваме тук да гали козичките. Да. Така че хайде, отиваме. Хайде. Ние сега влизаме в нещо като тая малка зоологическа градина.
Брауни са кефи на Брауни, какво видя? Зайчета има и морски свинчета. Ще им види сметката. Охо, и аз бих им ги видяла. Тигана, нали? С лук и сметана зайчета. Не дей сега ще напогнат веганите. Не ме интересува, аз не съм веган. Няма така да говориш на хората. Кажи, че сме загрижени за околната среда. Няма обаче. Що така? Не знам, по принцип тук има винаги козички пуснати да си пасат. Обаче ги няма. Трябва да покажеш там долу на къде е кацнало вътре. Това няма да се види много. Док. Вижда ли се? Нали имаш зум камера, Демерка? Ти просто не си използваш камерата. Няма. Ами то е малко тъмно, ама е тук. Ето го. Да. За това става. Трябва да е мъж, защото е по-красив. Да. Така, тук отсреща искам да ви покажа е детската площадка, за която ви говоря, където е пълно с хора. Има много развлечения за децата. И какво има тук? Тук има различни видове кокошчици. И Марианка, най-голямата кокошчица. Няма така да я говориш. Днес ще прочете фейсбука на всички други кучета. Ние объркахме малко тук пътечката, къде да хванем. И сега се връщаме, защото има много разклонения тук. И сега се връщаме да хванем другата пътечка. И отиваме към сладоледът. Дали са отворили вече това желато? Кое? Където по принцип ядем сладолед. Ами не знам, ако не са отворили, ще видим на другото. Ще видим от някъде Има две сладоледаджийници. На мръднеца, че идва колелисти. Тук се казва желато. Желато, да. Те са италианци, между другото, тия къде.